Писателят Георги Райчев е роден на 7 декември 1882 година. Георги Райчев е един творец, роден на село, в село Землен, Старозагорско. От малък е имал възможността да живее на воля, да даде простор на чувствата си, на емоциите си, да е сред полетата, сред поляните, сред тревите, сред билките, сред животните, покрай езерото, покрай реките, което формира и неговата душевност. За да може по-късно в неговите книги, в неговите легенди и всякакви творби, всякаква проза, която той има, да отрази онова, което е в неговата душа и да отрази реалността, която той вижда. Райчев не успява да завърши гимназиалното си образование, но си намира работа като писар в Стара Загора. През 1908 година той вече е в София, там се запознава с Антон Страшимиров. Вече там е под крилото на Антон Страшимиров. Той става все по-добър и по-добър в неговия изказ, в неговото слово, макар че си го носи в душата, но те подпомага да се извая, да стане по-финно, да стане по-достъпно. Георги Райчев е дългогодишен библиотекар в Министерството на финансите и Народното събрание, коректор, журналист, инспектор на читалищата при Министерството на Народното просвещение. Първите му произведения датират от 1907 година и клонят стилово към символизма. Книгата «Небесния войн. Легенди» от Георги Райчев е публикувана през 1940 година за книгопечатане и издателство. Едно четиво, което трябва да бъде и в училище, и в, да бъде сред възрастните, да се разпространи, защото в него има много истинност, много близост до природата и до човечността, и до християнската идея. Първата легенда в книгата носи името «Небесният войн». Много интересно се описва как в град Багдад имало един цар, който имал прекрасна дъщеря. Единствена дъщеря, много красива. Той обгрижвал, обличали, решили русите красиви коси с много любов и отглеждали. Но в един момент те всичките били езичници. И си техни божества си ги издигали в култ, кланяли им се. Но настъпва такъв момент, че от едно езеро, близо до Ливанската планина, излиза един змей. Невероятно страшен и с нищо не са могли да се преборят с него. В книгата са поместени общо 19 легенди, сред които Божи дарове, Хайдушко село, Майчина клетва. Толкова красиви легенди има в тази книга. Има и за игликата, как е станала тази иглика, защо тя е наречена иглика. Има за момината сълза, има за божата кравичка, има за светулката. Всичко това е разказано с толкова нежност и красота, с толкова поетичност и прозаичност, защото той не е поет, предимно с проза се занимава, но душата му е поетична. Илюстрациите в изданието са дело на Вадим Лазаркевич. Затова вие, когато се докоснете до тази книга, аз мисля, че всеки един от вас ще разбере, един такъв творец като Георги Райчев, може би забравен от учениците, никой не го и знае, той от нашите поколения почти малко хора го знаят, но затова тази книга в оригинал наистина се заслужава да бъде тук в архива, заслужава си да достигне до училището, да достигне до децата. А всички дошли на срещата получиха като подарък фототипното издание на сборника с легенди «Небесният войн».